Цикълът на успеха и здравето. Здравето е най-ценният ресурс, който притежаваме. От неговото качество зависи благополучието и продължителността на живота ни. За да се случва това, са нужни само 4 фактора. Желание, знание, приложение и инструмент. Който и от факторите да изключим, води до неуспех. Ако изключим фактора желание, другите фактори се обезмислят. По такъв начин мислят хора: един път се живее, да става каквото ще става, пък после ще му мислим. А когато започнат да губят здравето си, започват да се лутат и да разчитат, че някой друг ще им реши проблема. Ако изключим фактора приложение, колкото и желание, знания и инструменти да имаме, от тях няма никаква полза, ако не се използват. А приложението зависи само и единствено от нас самите. Ако изключим фактора знание, то тогава ще правим всичко неправилно или ще разчитаме на знанията на специалисти. Ако попаднем на добър специалист, добре, но ако попаднем на специалист с дълъг, но неправилен опит, това просто означава, че не е провървяло и ще продължаваме да се лутаме и търсим изход от ситуацията. Затова знанието за здравето е много важно, за да можем да разчитаме сами на себе си, защото само ние сме заинтересовани най-много от собственото си здраве. Ако изключим фактора инструмент, цикълът отново се обезмисля, защото каквото и да искаме да направим, е нужен инструмент. За всеки инструмента на здравето е различен. Това може да е фитнес, или правилно хранене, или ментално мислене, или прилагане на билки, или практикуване на йога, или прилагане на хранителни добавки, или пък лекарства. Всеки сам избира какъв инструмент да използва, стига той да се използва с желание, знание и приложение и да има ефективност от неговото приложение. Ако даден инструмент не ни върши работа, то тогава е добре да го комбинираме или да опитаме с друг. Когато цикълът на успеха за здравето е пълен, ще имаме всичко останало в живота. Бъдете здрави!